А сега продължаваме с още достойни постъпки. Група студенти и преподаватели от Русенския университет откриха днес специален благотворителен базар. Дарение зрение се казва този базар. Факултет бизнес и менеджмент планира да купи със събраните пари специален медицински апарат. Авторефрактометър. За какво се използва този апарат, ще разкаже сега Теодор Стамбулиев. Здравей, Мариана! Намираме се в фоайето на Русенския университет и, както виждаш, или по-скоро ще ви покажем след мъничко, цялото това изобилие от специалния, подчертавам, специалния базар на Русенския университет. Доколкото разбирам, той ще продължи цели 3 дни, а по възможност, ако има интерес, а аз те уверявам, че има интерес, защото само за 10 минути след откриването тук минаха много хора, които си купиха много от нещата, които са изработени от студентите. Но повече за инициативата ще ни разкаже доцент Йорданова. Доцент Йорданова, каква е идеята и смисълът, защо точно тази техника сте избрали да закупите за Русенския университет? Авторефрактометъра е уред, с който искаме да осигурим възможност за безплатен скрининг на зрението на студентите от университета. Общината вече започна такава инициатива, като осигури безплатен скрининг на зрението на децата в детските градини и училищата. И ние заедно с клубовете в града решихме, че това е една чудесна възможност да дадем възможност и на студентите да научат повече за това какво е тяхното зрение в момента. Много от младите хора не са обръщали внимание на зрението си всъщност. И когато дойдат в университета, те започват да работят много интензивно с компютър, с онлайн източници. Също така, като добавим техните навици да ползват много често мобилните си телефони за абсолютно всичко, зрението им се уврежда бавно и ние си мислим, че това е един много добър начин те да се научат първо на хигиена на зрението, така че да го поддържат и тези от тях, които евентуално имат някакви проблеми, да ги открият в самото начало. Като освен това бихме искали, ако съберем достатъчно средства, да закупим и очила на няколко от социално слабите студенти. Вариантите са два. Един авторефрактометър е такъв уред, който изисква наличието на офталмолог или оптиметрист. Той е на цена около 12 000 лева, а другият, който е автоматичен, изисква само самия пациент или да речем този, който иска да получи преглед, да натиска автоматично бутони с отговор да и не, но той е над 40 000 лева. Планираме да проведем още няколко инициативи с студентите. Ще участваме на благотворителния базар в Мола, като там всички студенти ще облекат костюми и ще дадат възможност за снимки с джуджета, дядо мразовци на родителите с деца. И също така имаме една инициатива за проледен бал по заговезни, заедно с Ланс клубовете, така че наистина се надяваме да съберем тази сума и този апарат да се използва навсякъде и в Русенски университет и на други места в града, за да може автоматично всеки да си провери зрението. Благодаря ви. А сега да видим самите студенти, които ще ни разкажат малко повече за нещата, които се показали и изложили тук. Като цяло, ние като чухме тази възможност да се включим в тази инициатива, много ни хареса с нас колегите и просто решихме да изработим ръчно правени от нас материали и продукти, които виждате изложени на самите маси. Изработихме свещници, допълнително украси за като венци. А пък други наши колежки изработиха много красиви материали, които могат да се сложат на коледната маса, които могат да служат и не само за Коледа. Истинско изобилие. Благодаря ви наистина. А вие, уважаеми зрители, заповядайте в Русенския университет. Базарът ще работи още 2 дни.